е толкова честно и просто, чудно защо и кога. Толкова сложен и пълен с въпроси, някои правят света. Всичко е точно на своето място, рибите си летят. Тревата се смее, плоквите бясно, бързо флоти вървят. Винаги пристигам с голямото желание да видя нещо положително, което моите хора, моите приятели, моите българи, аз го казвам, да са по-щастливи. И първите метри още от летището става страхотно разочарование, защото виждам, че нищо не се е променило, а дори контрастите са станали още по-голями. В смисъл, че има още по-богати и още по-бедни. Хора, които просят по улиците, гледам възрастни жени и боли сърцето, викам, може, майка ми до там не достигна. Успяхме да се грижиме за нея. Това е мък. Боли. Първото, което видях и сега на летището, беше, виждам Мазерати, Поршета, СУВ, Мерцедес и последен модел. Даже някъде четох, германската канцлерка Меркел ли беше, изказа на нея, че тя в София видяла новия модел Мерцедес, преди да го е видяла в Германия. Мазерати не съм видял в Норвегия, но аз не живея в Осло. Виждал съм някои Поршета и нови Мерцедес и БМВ, но те са толкова малко, че веднага мога да ги забележиш. А тук е навсякъде. Има някои места, като мина, паркирали, те са кола до кола, като на изложба. И затова си казвам, тия пари откъде идват? Само с тебе, само с тебе се чувствам жив. Роден в София, израсъл в София, щастливо детство, както всички деца, много приятели, щастливи родители, кореняк софиянец съм от центъра на София. Само хубави и приятни спомени, щастливи. Аз израснал музикално семейство, всичко беше музика около мене. Баща ми е диригент музикален, майка ми е певица, брат ми е музикант, аз бях музикант. При нас само беше музика и песни. Китара беше тихо и само те зовеше, но ти не чу, далеч ли беше? Бях изправен на кръстопът, както се казва, спорт или музика. По това време бях активен пловец в ЦСК на високо ниво. Или трябваше да избирам ВИФ, или да избирам музика. Излезе ми възможност да влезе в естраден певец в Строителни войски ансамбъла. И затова естрадният отдел беше едно добро начало, за да мога и образование да създаде връзки и да мога да направя някои записи в България. А някои обратно виждат нещата, мислят, че на шега правиме точно такава играта и разбъркват света. Моят първи пробив е филм "Таралежите се раждат без бодлив". Това е "Аз съм песента", която е. Петър Ступел е композитор, срещнах го в кафето на Радио София. Той беше слушал някакви записи, моят глас най-свеж и най-допадал за тази песен и ме покани да опитаме да запишем песента, което беше за мен много голямо постижение и признание, че ще стане нещо. Българските песни има една от любимите ми, тя на Юрий Ступел, сина на Петър Ступел, написана, която се казва "Не искам да заспиш". Не искам да заспиш, не искам да си глътнеш та мелодия и спомен. Не искам да заспиш, не искам да си истинска мелодия и песен. Романтична балада, дето е любов и такова. И чувството, и мелодията, и както съм я изпял вокално. Изпял съм песни на повечето от композиторите, не такива, като пишат на Лили Иванова и на Емил Димитров, но на другите. Миналата година направих една справка в Българското радио
Имам 20 песни записани. Две от тях са били мелодия на месец, година 72-73. Два сингъла и са записани Балкан Тон и Българско радио. Весел немирен дъжд прозвънна клонни листа и под една стреха. Той за 71 година. Да, и влезах в строително-войски ансамбъла. Томи Димчев беше диригент и щурците бяха мои стари войници. Така че заедно с тях бях. Следващата година дойдоха на сценарите. Аз бях солист и заедно с групата. И се уволни 73-та година по новия закон, половин година по-рано и заминах веднага 6 месеца след това. Не, 4 месеца след това вече бях в Норвегия. Разбира се, пуснахме с връзки. За късмет, един от музикантите в групата, втората, родителите му бяха на високи постове по времето на комунизма. Майка му беше партизанин, оживял, баща му беше министър и те оправяха нещата. Усетих тихо как сърцето трепна изведнъж. Аз съм чувал от други българи такова, че някои от тях са ги опитали да вербуват, ли се казваше, или да доносничат. Аз може би бех от късметлиите, или може би, защото се ожених много рано. Аз 2 години след като бях в Норвегия се ожених за норвежки и вече подадох паспорт като смесен брак. Затова не са ме питали да бъда слушалка. Имал съм един път проблем тук като бях, опитаха се да ме спрат да пътувам обратно. Но след някои разговори, в които им казах, че ще контактувам BBC и други такова, ако ме пусна до 24 часа, изведнъж ми дадоха паспорта. Отнесе в тъмата вопър и песен. Получих предложение от една група, която беше там. Търсеха певец и китарист на 23 години, рак да видя света, любопитен. Където и да кажа, тръгва и тръгвах. Условията не бяха най-добрите, пътувахме често всеки месец от град на град, но веселба, ново настроение, нови култури, нови хора. Аз винаги съм обичал мешана среда, аз наричам. Смешана, много нации, много хора. Много ми принася духовно. След това много години, не съм си идвал винаги всяка година в България. Мисля, че 5 години изобщо не се бяха идвал. Луната в облак пак се скрива, луната се присмива. Аз направих една грешка фактически. Първите 6-7 години само на английски говорех с хората и започнах след това да уча норвежки. Щях да го науча по-рано. Съжалявам, защото език е злато и той ти отваря врати, сближавате с хора, много по-лесно си намираш работа. Английски е, какъвто и да е друг език, има една малка преграда. Става в това. Една сутрин се събудих и си викам: Иване, какво правиш? В Норвегия ли ще живееш или не? Живееш на Норвегия, учи норвежки. И започвам да уча норвежки. Коланна за всеки, който играе бойни изкуства, е една голяма част от себе си, или идентитет, както се казва, и гордост за това, което си постигнал. На него му казвам аз също Blood, Sweat and Tears. Моят съученик, баща му беше от охраната на Тодор Живков. Той ме вкарваше в някои класове. И разликата беше много голяма. Тук имаха един спортен дъх, който е без пълен контакт и с много високо темпо се играеш. Краката му насекате и аз бях в захлас. Викам, това страхотно трудно. На другия ден той пак ме покани да дойда с него, да водил друга група. Когато отидох да видя другата група, те бяха деца и младежи с недостатъци. Дори някои на стол седеха, други имаха различни видове
недостатъци. И този същия, аз му виках мистер Суперфуд, защото краката му летеха навсекъде. Съвсем друг човек, той преподаваше с страхотно настроение, усмивка, желание на тия с недостатъци. В повод аз го попитах, викам, какво е това сега? Вчера те гледам супер, днеска си друг човек. И той ми отговори точно това. Това е такова, мой приятел. Той е за всички. За слаби и за болни и за това. Силните, яките, грамадните, те си имат вродена физическа сила. А това е за слабите, за да станат силни. Неговата философия ме запали, че това е нещо, което ми допада. Или моето музиканско сърце, което е свикнало да дава на другото, видях един друг начин, в който може да се реализира, пак да стигне до хората, до всички. И така започнах. 2014 година за трети път се аранжира съревнование треньор на годината. То е свободно, се казва, всички могат да гласуват по интернет, гласовете се водят. И 300-400 кандидати имаше. Останахме 10, след които аз също бях изненадан, защото бойните изкуства не са така популярни, както футбол и тия игри. Но за мен е голям престиж и удоволствие, че хората забелязват моята работа. Аз живея в Тромсо, той се намира над полярния кръг и го наричат Северната столица. А други го наричат и Малкия Париж, защото има много нощен живот и много заведения. За 2010 година кмета и съвета на града ме доначи, като ми даде титлата почетен гражданин и ми даде наградата Култура 2010 година за приноса ми за работа с деца и юноши и приноса ми за развитие на града. Норвежците са една много дружелюбна нация. Най-важното е, че те не ти пречат. Ако искаш да правиш, те не ти пречат да се развиваш и да правиш както искат. Дори да не им харесва на тях, те не ти пречат да се развиваш, не ти пречат. Ако попиташ, ако поискаш да ти помагат, помагат. Но иначе не се меша в твоите работи. Тук в България всеки може да те научи на всичко. Как футбол да играеш, риба да ловиш, как да пееш, всичко. Всичко могат да те научат. Малко могат да направят. Може би звучи арогантно, но 6 седмици ми стигат. Това, което ме отблъсква е примерно 2 посещения в някакъв офис, канцелария, който му ти скъсат нервите. За 2015 е нечувано. При няколко дена, за да дам 2 молби в съвета, ме чака 45 минути чаках долу, за да благоволи да слезе долу да вземе 2 молби. Това не вярвам къде друга да света може да се случи. Другото е, това е хаос и това напрежение, тая нерва, в която хората живеят, като че ли искат да се изядат един друг. И много простоти има още. Или може би по-голяма е сама простотия. Спираш на червена светлина и чакаш червена светлина. Тук някъде влиза един и спира пред тебе. И това не мога да си го обясня. Живота, здравето и нервата е най-важното. Където живее в Тромсо, зад мен е Борова гора, пред мен е морето, снега е бял, мога да го изядеш, няма фабрики, всички коли са катализатори, всичко е проверено, чистота и здраве, спокойствие. Хората живеят над 100 години. Казват, че било студено, че били климата бил тежък. Свикваш. Има над 100 години. Средната възраст, дадена по статистика в Норвегия, е мъжете 85, жените 87. И са свежи в главата. България е много красива страна. Българин също е способен, но го водят по грешен начин. Освен това, последните години той е разочарован от всички неуспехи. Не знае в какво и кого да вярва вече. Аз четох една статия на един източни германски професор по психология, който пише, че новата болест на тези, които бяха СССР страни, и както и нашата, е апатия.
апатия е болест, че вече само съществуваш. Нищо не те интересува. Мисля, че хората трябва да добият вяра в страната, в управниците, в правителството, в политиците, които ги водят. Да направят страната стабилна, да се чувстват хората, че те имат едно бъдеще или не всеки сутрин да се събуждат как ще изкарам днешния ден, не да се лягат с грижата как ще изгледам и издържа децата другата седмица. Грижата за утрешния ден е страхотно нещо. В тия социал-демократичните страни, които са, това и зато толкова много в Норвегия влезаха вече, е, че там нямаш грижата за утрешния ден. Всичко осигурено. Гладен няма да останеш, бед покрив няма да останеш. Децата си никой няма да гладуват. Болен за тебе винаги има место. Държавните осигуровки са толкова добри и силни, никаква грижа нямаш. Какво по-добро от това да знаеш, че си спокоен за бъдещето на децата ти?